И да, хора, какво се случи? Защото от една на баба ми, не на баба ми, а моята, и се го сложих телефона и падна и тогава се щупи. После минах през синция да си купа и черняков няма какво да го правя, ще му дойде на сет, но го дадох на моята приятелка, на моята бърдовчета. И да, обаче тя вече си го смени, но пак оставя, нали, там кълъфа. Така, после се щупи по такъв начин, че просто падна като сменях кълъфите. И да, седях малко време без протектор, после накарах мама да ми купи. Тя много не искаше и затова тати и каза, че по-ще ги върна парите, ама така и не ги върна, да се тая. И после пак го щупих, защото даже осъзнах, че мога да сменям кълъфите, докато щупям протектора. Просто махам другите страни, изведнъж махам леко от другата и да се чупи. И моята приятелка после ми го дочупи, пак на малкото стъкълце. И после тъмън бяха дошли пратката ми от Тему, от Шин, защото в Тему митото е много гадно, защото не ти намаляват нещата, но ти добавят митото, докато в Шин ти ги намаляват нещата, но ти ги добавят мито, но ти ги намаляват. Да, преди беше с намаляване и без мито, но сега вече мито има 3 евро. И така, и какво да ме хората да разказвам? Да. Мислих да си купувам такъв протектор с разделители, но от Сенсей нямаше такива. И затова реших направо си купа протектори, така прецених. Да. Какво друго трябваше да ви казвам? Да. И мислех, докато чакам протекторите, да си махна протектора и да си купя такъв с разделители, но после нямаше да го ползвам и затова викам, като че при племничката мога да го махне и да сложа такъв с разделители, обаче реших да не ги взимам, въпреки че тя вече не й трябват. И отидох на пасарел там при нея. Бяха заедно бащите цял ден, почти, и си легнахме към 2 часа, но аз се чувствах комфортно, легнах си при тати, защото не ми се спееше с моята племенничка. Да, съм и леля, се изцепадам. И после на другия ден останах, тати си тръгна, защото беше на работа. И аз, разбира се, на Андрей приятел, на моята продавчетка, въпреки че той не ми е роднина, само майката. Майката ми е Леля и той, негов приятел, ме закара и беше много яко. И другото, което иска да ви кажа, всичките деца много ме харесаха, защото съм една леличка там. И да, хора, обзето, да. И там беше много яко, но като не мога да заспивам през нощта, не се чувствам комфортно, какво да правя там. Да, страшни истории бяха с мене, така че пожелавам, че хора!